Здравейте, бе, играчи! Трети епизод от кариерата. Продължаваме с Манчестър Юнайтед. Понатам, драфтове, мрафтове, всичко. Да съберем някой лев и малко опит в играта. Сега преподписах тук договора на Давид Дахия. Малко му дигнахме заплатата. Беше само една година. Нямаме ама никакви пари, нямаме нищо. Взели сме Костас Манолас и Рафел Варан. Това е. Затвърждаваме защитата. Пуснали сме за продажа на някои футболисти. Ще видим какво се случи. Дали ще имат пари, дали няма да имат пари, не знам. Важно е да си пуснем Манолас и Варан в центъра на защитата, оттам нататъка нищо не мога да кажа. Изхарчихме всичките пари. Викам ви в началото, играчи над 40 милиона няма да взимам, не знам си какво, аз съм изхарчил тук една турба пари. Варан и тоя Манолас. Майко, майко, ама и беха много важни бе хора. Даже и не се пазарих. Трябваше да се пазара. Ама аз от страх да не би да вземат, да не дойдат. И тук профуках една турба пари. Айде почваме срещу Барселона да ги видиме. Манчестър Юнайтед, Барселона. Когато и да се срещнат тези два отбора, матчът винаги има значение. Макар това да е дерби от азиатската елитна купа, а не от шампионска лига, все пак, това са два от най-големите колоси. Изключителен матч ни очаква, приятели. Ето ги двата големи трансфера, двата големи трансфера, извършени това лято. Рафел Варан и Костас Манолас. Един до друг. Дано изградят една стабилна защита и да борим отборите от висшата лига, да преследваме и шампионската лига. Не знам с какъв състав ще излезнат Барселона в този матч, приятели. В миналия матч срещу големия гранд Ювентус, те не бяха в пълния си блясък, така и не видяхме Кристиано Роналдо. Дали сега ще видим другият голям играч, Лионел Меси, в игра? Не видяхме съставите, това ще го видим в последствие. Започваме! Не виждам да е там Лео Меси. Отдолу изписва съставите. Погледнете ги. И гол! Във втората минута отборът на Барселона ни шокира. 31 годишния Артуро Видал, чилиецът, който бе купен за изключително малко пари в Барселона, оправдава очакванията, оправдава голямото си име и вкарва. Нетипично за него с глава, но все пак го. Там Давид Дахея не се разбра. Пол Погба ще стреля отдалеч! Какъв изстрел! Размина се покрай страничната града. Да видим повторението. На около 30-40 см. Два на нула, сякаш от нищото дойде този втори гол на Артуро Видал. Отново нямахме отговор по левия фланг на Филипе Коутиньо, отново развъртя там Антонио Валенсия. Тук неразбирателство в защитата. Все още Костас Манолас и Рафел Варан нямат нужната спойка. И предоставиха тази възможност на Артуро Видал, а Давид Дахея за втори път не се представя благополучно. Като от нищото резултата може да стане 3 на 0 и Артуро Видал да отбележи трети гол. Там бе надскочен наш играч Фред. В случая, който и да се изправи срещу Артуро Видал, винаги отстъпва. Ромео Лукако, дали ще може да вкараме? Да се върнем в матча, 2 на 1. Точно в края на първото продължение вкарваме гол. Браво на Ромео Лукако и Пол Погба, който го изведе по брилянтен начин.
Клиничен завършек от страна на Ромео Лукако. Белгиецът бе безпощаден срещу резервния страж на Барселона. Край на това полувреме. Тежко полувреме, приятели. Тежко полувреме. Ще ви покажа и статистиката да видите, че сме тотално надиграни. И владението на топката, и възможностите за Барселона са много повече. Трябва да се направят смени в тактиката и при... Ще играем с тази система. 4-3-1-2 през центъра ще се опитваме да пробиваме. Ще вкараме в игра Антони Марсиал. Немания Матич изморен. Ето това ще бъде състава, приятели. Вкарваме Рашфорд, вкарваме Марсиал. И тук е добре да вкараме Марлан Фелайни. Трябва ни повече борба. Какво подаване? 3 на 1! 3 на 1! Подаване от нищото, Коутиньо обележи. Барселона играе с изключително малко от звездите си, но точно тези хора ни тормозят през цялото време. Ето Артуро Видал тук асистира към Коутиньо. Авторът на двата гола асистира. Брилянтни са просто Барселона. Нямам отговор срещу тях. Все още не знам тънкостите на играта. Опитвам се, но за момента ми е изключително трудно. Ашли Янг. Пол Погба. Тук ако бъде намерен Антонио Валенсия, може да стане страшно. Какъв неточен удар на Антонио Валенсия. Ромео Лукако. Хайде да върнем един гол. Няма как да стане. Няма как да стане отново. Лукако. Ашли Янг. Лукако тук с перфектна възможност. Но Томас Верманен с ръка изчисти тази топка, която влизаше във вратата на Барселона. Ъгов удар сега. Тук щеше да има комичен автогол и губим срещата с 1-3, приятели. Надявам се това да е матч, който ще ни даде поуки. Да сверим часовниците си, така да се каже. Барселона игра много по-добре. През втората част се върнахме в матча. Играхме на по-добро ниво, но все пак има какво да се желае. Има върху какво да се поработи. И като начин на игра визирам себе си и в самия колектив. Видяхте при първите голове, самите играчи не се разбираха добре. Някой ми пише: голям си, ей, да си жив и здрав, и ти. Да даваме ли Фил Джонс? Дадохме някой от нашите футболисти преди малко. Фил Джонс. Да говорим за повече пари. Поне 2-3 милиона да ми изкопчаме. Дай 15-ка. Дай ми 15 милиона ми дай. Браво! Взехме им 2700. Вие викате отдолу да се договаряме. Се договаряме, ще сваляме цена, ще дигаме. Колко да му го дадем? 12 300. Ще искаме 25 милиона. Не ни е назор да го продаваме. Ако дадат, ако не дадат, да си ходят. Айде да не са 25. 20, 21. Прегусилия. Все пак това е Люк Шоу. Добре, аре 22. Люк Шоу е 12 и 100, абе, аз се маха от тук, абе, аз си отивай, бе. Няма да го дадем. Не. Искате го, ама не искате да плащате. Няма тапаци. Не разбрахте ли, че няма да ви го дадем под тази цена? 18, айде, айде от мен да мине. Айде последно 18, айде да видиш, че съм готин. Стига се пазарихте, бе, батко, бе. Айде, махай се, айде отивай си. Бегай да си играеш, айде. Нема да ти дам никой. Матео Дармян. Да го дам ли без пари? Него. Него мое да го дам, да ви кажа.
Защото иначе какво? Той па за какво ми е? Да дават 6 милиона и да си ходят. 200 хиляди ще им прибера още. 200 хиляди си ми трябват, батко. Това знаеш ли 200 хиляди колко е пържоли, ядене, пиене, уиски, Джак Даниелс, синьо Джони, черно Джони? Айде, Дармянчо отива. Хуан Мата. Челси, иска да си го върнат. Ще говориме за едни 40. За една 40-ка в джобчето ще говориме. Романе, развържи кисията. Милиардер, батко. Ема и на 30 години Хуан Мата. 40 милиона са си. Много е, приятели. 8-3 рейтинг. Дайте да бъдем реалисти. 34 и да видим до къде ще стигнат преговорите. Имаме ли шанс, не имаме ли шанс. По-добре да го дадем на 30 години. Не е лошо, но няма нужната физика да играеш FIFA с него. Реално е добър футболист, но във FIFA-та на мен лично не ми върши работа. 26 и 500 дават. Ще ги бориме за 28 и мисля да го даваме. Мисля, че за още 1,5 милиона няма да се направят. Добре? Браво! 28 милиона, 30 годишен играч. Окей! С това разполагаме, приятели. Вие ми написахте доста играчи, които искате да взема. Сега ще ви кажа какви ни трябват. Взехме централни защитници. По десния бек Антонио Валенсия ще върши работа. Нищо, че този мач не игра нищо. В центъра на терена така прилично е положението. Окей сме. Напред имаме потенциал. По крилата въобще не ни трябват футболисти. Трябва ни ляв бек. Не знам, там Ашли Янг на мен не ми харесва. Реално ми харесва, в FIFA-та не ми харесва. Абе, може и заместител на Антонио Валенсия, защото и той си е вече на годинки. Вижте, пишете ляв бек, десен бек. А може и един атакуващ полузащитник, знам ли? Да ползваме Рашфорд като нападател. Имаме двама нападатели, зад тях един кам. Да ми пишете кой да бъде. Това са ни парите, обаче не имаме пари, да знаете. Това е. Просперираш моят талант. Нещо към 78-80 оверал. Той ще седи. Абе, това е днешния епизод. Дайте лайк, камбанката, абониране, абониране, всичко да има и да така. До нови срещи! Бегайте да си играете!